Изпратихме 2023 година. И макар да сме свикнали традиционно да критикуваме, да се оплакваме, да показваме проблеми и нередности, днес ние от господарите решихме да се върнем назад към моментите на национална радост и гордост, които далеч не липсваха през годината. Навръх 24 май българският писател Георги Господинов спечели една от най-престижните литературни награди в света – Букър за романа си «Време убежище», превод на Анжела Родел. И макар псевдокритиците да се развихриха в обвиненията си срещу него, всъщност това е постижение, с което си заслужава да се гордем, затова и ние от господарите му връчихме нашата бяла лястовица. Тази бяла лястовица е за вас, за това, че спечелвайки Букър, вие накарахте целия свят да говори за България в положителен аспект. Да си припомним и момент от самото награждаване. Благодаря на родителите си, които в момента се радват и плачат някъде в Югоизточна България. Няма как да пропуснем и гордостта, която шахматистките на България донесоха на всички ни. През август Нургил Салимова спечели сребърен медал от Световната купа по шахмат. Постижението означава особено много предвид, че тя сама отиде на световното в Баку и напълно сама финансира участието си. През ноември обаче Нургил стана европейска шампионка индивидуално, а заедно с Антуанета Стефанова, Белослава Кръстева, Виктория Радева, Гергана Пейчева спечелиха отборното класиране на престижното първенство, с което си спечелиха и наша бяла лястовица. Тази бяла лястовица е за вас, за огромния успех, който постигнахте, зарадвахте цяла България. Това всъщност се оказва и най-големият отборен успех в цялата история на българския шахмат. Заповядайте, смятаме, че напълно я заслужава. Художествената гимнастика също вече традиционно донесе много поводи за радост през 2023-та. Боряна Калени и Ева Брезалиева се върнаха с пълен комплект медали от Световната челлендж купа в Кулична Пока. Тиляна Николова и Боряна Калени се качиха на почетната стълбичка на Световното първенство в Валенсия. Ансамбълът по художествена гимнастика пък спечели златен медал от Европейското първенство в Баку. Други спортове също ни донесоха много поводи за гордост. Еди Пенев спечели златен медал на земя на Световната купа по спортна гимнастика. Петър Мицин спечели два златни медала от Европейското първенство по плуване за юноши в Белград. Емил Нейков – грабна бронза от Световното първенство по гребане. Пламена Миткова спечели сребърен медал в скока на дължина на Европейското първенство по лека атлетика до 20 години. Кирил Киров спечели бронзов медал на 10 метра стрелба с пистолет на Световното първенство в Баку. Кикбоксерите ни спечелиха 3 медала от европейските игри в Полша. Кристина Николова взе сребро в стил Light Contact. Бронзовите отличия завоюваха Александра Димитрова и Иван Крастанов. Александър Везенков беше трансфериран в американския топ баскетболен клуб Сакраменто, където бележи точка след точка. А най-вероятно пропускаме и още много поводи за гордост от спортните среди. С филма си «Уроците на блага» режисьора Стефан Командарев спечели едно от най-престижните филмови отличия – «Кристален глобус» от фестивала «Карло Вивари». Така той доказа, че има място за българското кино на световната сцена. През цялата година български ученици завоюваха престижни отличия от международни олимпиади по науки. Така равносметката е повече от 70 престижни отличия за година. Информатика, география, приложна лингвистика, математика, биология, астрономия, физика, химия – все области, в които българските деца доказаха, че са сред най-добрите в света. Деца за пример. Дори не можем да изборим всички случаи, в които деца връщаха портфейли с големи суми, помагаха на други деца и на хора в нужда. Не липсваха и хиляди доброволчески благотворителни акции, помощ на хората, животните и природата. Едно голямо браво за всички тях! Всички тези примери идват, за да ни покажат, че няма нужда да сме чак толкова черногледи. Че има смисъл да виждаме положителните примери и да ги следваме. За да има повече положителни новини, колкото и много от вас да не вярват, че положителните неща заслужават медийно внимание. Пишете в коментарите под това видео, кои са хората и събитията, които бяха най-вдъхновяващи според вас през 2023 година. Хайде със здраве, умната и до скоро!